Здравей, Криси, понеже отвън ние си говорихме колко си щастлива и аз се чудих какво правиш при нас толкова време. Ти си прекрасно младо момиче, от каква намеса имаше нужда? Просто разкажи ми какво ти се случи при нас. Ами да, намерих съвсем случайно обявата в един вестник. Майка ми всъщност я намери и тя така ми каза за вас. Обадих се по телефона, имах проблем след бременността, едно акне. Започнах с процедури изолаз, от които бях страшно доволна. Пъпките изчезнаха. Колко процедури направи? 4 процедури изолаз и след това започнахме фраксел, като там направихме 3 процедури, в резултат на което просто кожата ми стана... Фраксела за петна го правихме или за белези? Белези от акне. Да. И пигментации леки имаше, но и бръчците малките изчезнаха, така че ефекта е вау. И най-накрая се възползвах от хипокси, защото имах натрупани килограми. Колко? Извинявай, като те гледат хората, никой не ти вярва, че имаш натрупани килограми. Имах около 10 на килограма натрупани, в резултат на което с хипоксито изчезнах. За колко време? Ами направих само един курс. Но 12 бях много процедури. стрикна. Да, 12 процедури, бях много стрикна и хранене и всичко просто така. Когато е стриктен човек, нещата се получават. И хипоксито, разбира се. Сега разбирам, че си довела и майка ти при нас. Да. Тя на какво ще бъде подложена горката жена? Да, и там са поетапно нещата. Значи започваме първо с нова коса. Така има нужда от това нещо. След това фраксел ще направи и още неща. Не знам, термаш. Евентуално вие ще кажете, вече ще прецените кое точно е по-подходящо за нея. Много ти благодаря. Аз също. Това стига. Мерси. Мерси. И аз сега да се видя. Дали съм